Заставаме с крака ширина на раменете. Центрираме позицията. В тази позиция главата е справена, брадичката прибрана, раменете в една линия, гръдния кош свободен от тежест, долната част на тялото по-тежка, дантия на център на тялото, тазобедрени стави подравнени в една линия, погледнато отстрани, ухо, рамо, тазобедрена става и глезен в една линия, погледа право напред, ушите слушат назад, много бавно вдигаме ръцете нагоре до ниво на раменете. Започваме да потъваме надолу, тялото потъва, ръцете потъват, ци потъва. Дантиен център на тялото. Завъртаме тялото наляво, вдигаме ръцете от дантиен. Тялото през цялото време е баланс. Завъртаме тялото надясно. Всички движения в тайчи, тайзичуан, идват от дантиен. Тежестта е в десния крак в този момент. Тежестта продължава да стои в десния крак. Пренасяме тежестта към левия крак. Отваряме. Лявата ръка в отворена длан, дясната юмрук. Дигаме дясна ръка и десен крак. Удряме. В това видео ви представих движение от 9-позиционната форма на Грандмайстър Чън Селан. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се за нашия канал, така ще имате достъп до още видеа.